поредна година. Знаете, миналата година поставихме началото на една традиция, която се надявам да бъде устойчива във времето. Миналата година бяха 27, сега са 52 двойки от цялата област, хора, които са сключили граждански брак точно преди 50 години. Тази година празнуват своята златна сватба. Традиция, която решихме да провеждаме в Деня на християнското семейство, защото изконните християнски ценности, семейството е основата, върху която трябва да градим обществото си. Нищо по-ценно няма от това да напомняме младото поколение колко е важно наистина да се уважават в семействата и да живеят заедно, съхранени с много любов и уважение един към друг. Много е сантиментално всичко това, което се случва. Това са хора, които не малко години, вече 50 години са заедно и за съжаление много трудно тези уроци може да ги пресъздадем и да ги разкажем на младото поколение, за които примерно брака, семейните ценности губят все повече основа и доверие. И точно това ми е идеята да акцентираме върху чисто християнското, желанието да бъдат заедно, любовта, която изпитват тези възрастни хора. Вижте усмивките им, вижте положителното настроение. Те влизат с сълзи на очите, развълнувани, връщайки се назад в онези времена, в които наистина това беше нещо изключително важно. Ние трябва да знаем, че това е основата, върху която трябва да градим едно здраво общество.